адреналин. Къста натискам, душата ми гори, в ръката бала стискам и викат спри. Но не разбирам какво ми каза, защото истинския мъж с действията. Жален за адреналин. Къста натискам, душата ми гори, в ръката бала стискам и викат спри. Но не разбирам какво ми каза, защото истинския мъж с действията се доказва. Адреналин. Къста натискам, душата ми гори, в ръката бала стискам и викат спри. Но не разбирам какво ми казват. Пожара в мене е голям и няма да угасне. Винаги поемам риск, уча се от всяка грешка. Леко нестандартен, винаги готов за екшън. Най-доброто от себе си давам, затова се отличавам от тълпата. Все по-гладен за кеша ставам. Разбрах, за да успея трябва сам да си повярвам. Винаги съм all in, никога последен не оставам. Добре ме знаеш, мен няма какво да ти обяснявам. Ако си минал през трудното, ще ме усетиш. Ако нямаш какво да кажеш, по-добре не дей да пречиш. Действията никога не ги оставям под съмнение, защото или ме губиш, или печелиш с отношение. 24/7 хъсъла да не спира. Всеки лев в джоба изкаран с много труд и пот. На краката се Air Max изтупан чисто нов. В махалата ми научих ги на дрес-код. Жален за адреналин. Къста натискам, душата ми гори, в ръката бала стискам и викат спри. Но не разбирам какво ми каза, защото истинския мъж с действията се доказва. Адреналин. Къста натискам, душата ми гори, в ръката бала стискам и викат спри. Но не разбирам какво ми казват. Пожара в мене е голям и няма да угасне. Адреналин. Къста натискам, душата ми гори, в ръката бала стискам и викат спри. Но не разбирам какво ми каза, защото истинския мъж с действията се доказва. Адреналин. Къста натискам, душата ми гори, в ръката бала стискам и викат спри. Но не разбирам какво ми казват. Пожара в мене е голям и няма да угасне. Брат ми каза ми натискай, потенциалът трябва да се развива. Ей, колко вървял съм до тука, колкото и да е трудно, обещах си да не спирам. 100% винаги давам от себе си. Съдиш по вида, но не виждаш всичките белези. Готов на всякакви жертви, за да дърпам напред. Постоянно действа се, защото няма план Б. Компромисен към себе си и това, което правя. Истината в очите, дори и да не ги зарадва. Назад правя крачка само за да се засиля. Тия дет ме познаваш, ще кажат колко съм стабилен. За това, което искаш, трябва здрава работа. Други казват, трябва късмет. И тия дето не повярваха в мен, някой ден ще гледат от първия ред. Адреналин. Къста натискам, душата ми гори, в ръката бала стискам и викат спри. Но не разбирам какво ми каза, защото истинския мъж с действията се доказва. Адреналин. Къста